Здравейте, хора. Да. Не, това много гано стана. Още се снимах и изведнъж погледнах, мобизена го няма. Викам, какво стана? И той пак се е изключил. Започна да ми прави проблеми, но ме изнерви, ама няма от какво друго да снимам. Единственото това приложение ми е. Но какво? Така, за сега. Какво съм направила? Това. И фермата. И ето това там. Което го правих поне 20 минути, 15-20 минути го правих това. И изведнъж разбрах, че нищо няма. Но няма значение. Друго, което съм направила е това. Телепорт. Вижте, set spawn point. Легло. Седнала съм си спавна на легло. Парсета. И съм на хамбара. Тук ще бъдат парсетата. Друго. Ферма. И отивам автоматично във фермата. Просто нямам думи, хипер якото ще стане. Скоро мисля да ходя да експлорвам. И имам много добра новина. Ето тук на място на това. На контроля ще видите една моя снимка. Една секунда. Изглежда точно така, както видяхте, както сега ще видите разсилката, когато се развълнувам, само че с сълзи. И днес видях един нов геймър. Казва се Алекс. Каналът му ще бъде прекръстен на Alex Game TV. Alex Gaming TV. Долу в описанието ще има линк към каналът му. Ще ме радва да го погледнете, както и той също ще се радва. Снима яки клипове със същото приложение Mobizen. Аз съм доволна от клиповете, мен лично доста си ме кефът. Може да се абонирате за него, да погледнете клиповете, разбира се, преди това. Това е, което исках да ви кажа за него. Да, и мислим да снимаме заедно някакъв епизод в неговия или в моя сервер тук за YouTube. Защото ние се познаваме, нали? Дори живеем в едно село. Що да не пробваме да го направим? Добре. Добре, аз ще потърся прасета, ще видя ако мога да ги прекарам някакси и ще се върна. Чао. Така. Ето идвам и с кокошки. Вкарани. Добре, намерих овце и крави, прасета. А кокошките са си подразбирани. Прасетата ги доведох с въдицата, която вече съм прибрала горе. Кравите и овцете са суит, а кокошките ето с това. Което дори го откъсах ето от тук, за което
трябваше да става, но дай да го подмилнем. Айде да видим готовата. Това ли е готовата? Тя ми прилича на още сурова, ама... Карай сега. Овцете нямат лице. И се стъмва. Бе. Да, ако се чудите, не знам как бях ето тук. И наистина не съм лъгала. Не съм читвала. Кълна ви се. Телепорта може да е чит или както там някакви казват. Но това се опитвам да ви кажа сега, че телепорта не е чит. Телепорт си е хипер якото нещо, но не е чит. Това, че се използва, нали, през час, това не значи, че е чит. Сякаш да кажа, че писането в чата е чит. Защото някои твърдат, че каквото се пише в чата е чит. Бе, я си гледайте работата, това изобщо не е чит. Ах, то с чит. Бам. Бърка. Помислих си, че... Така... Това е. Повече да мога да направя. Фермата си оставям тук. Опа! Чак да падна. Кой го интересува?